Преподаватели, персонал и студенти от филиал Любен Каравелов към Пловдивският университет Паисий Хилендарски в Кърджали подложиха на съмнение избирането на новия директор на учебното заведение. Според тях академичният съвет е направил избор без дори да разгледа издигнатата от общото събрание на филиала кандидатура. Въобще не подлагаме на коментар качеството на избраният колега. Правиме коментар върху процедурата, която за нас е абсолютно нарушена за избор на директор на филиала. От филиала твърдят, че процедурата е опорочена, потъпкани били всички процедурни правила и преди всичко правилника, който регламентира избора на директор. Което означава, че всички кандидатури, които са влезнали в академичният съвет, за които ние не знаем дали имало други или само е била на доцент Джамов, издигнато от ръководните органи на Пловдив, тъй като ние нямаме представители в академичния съвет, не е обсъждана и е в нарушение на правомощите на основните органи, които са на филиала и на Пловдивският университет. От филиал Любен Каравелов в Кърджали казват още, че ще сезират контролния съвет на Пловдивския университет за нарушената процедура. Исканията им са така направеният избор да бъде обявен за нищожен. В противен случай ще отнесат въпроса до административния съд.